Пресли, всяка дупка е цел. Правил ли си си целувката на Посейдон? Не знам какво, не искам да знам какво. Как не знаеш какво е целувката на Посейдон? Да ти обясня ли? Дай се да забелия! Така, добре, ще обясня, щом искаш и настояваш. Значи, сядаш... Настоявам. Да. Сядаш, нали, акаш и то, като се топне във водата, да ти изплеска газа. Така. И това е целувката на Посейдон, когато усетиш водата. Даже днеска ми се случи, смисъл. Аз съм голямо момче, смисъл. Те падат плоп. Вчера съм имал Макдоналдс и пица, не че нещо, ама. Това е... Дай се да забелия! Значи, аз по принцип толкова ми е неизбежна целувката на Посейдон, че съм свикнал... Той направи, че е любовник. Не, първо винаги се изпикавам, пускам водата и след това си върша останалата работа, така че поне първия път да ми е малко чиста съвестта.